казах четвъртия в турнира, Стоян Стефанов, си говорим неминуемо веднага след отпадането му. Съжалявам първо. Как се чувстваш? Ми е не ми е много приятно, че играх толкова време и завърших четвърти, обаче самият турнир за мен е протече много добре като цяло. Имах много лош късмет, да не ми идват никакви карти. Когато имах нещо добро, срещу мен имаш по-добро и 2-3 пъти извадих късмет в някои ръце, които бях изоставаш префлоп. Но просто така да е картата, като, като няма нещо по-добро, се налага да играеш по слаби карти понякога. Съжаляваш ли за някои от решенията, които, които взе? Ми, не мога да кажа, че съжалявам. Направих 2-3 грешки, които са глупави, обаче то без това не може. Човек се учи от грешки. Добре, разкажи ни малко повече за себе си. На колко си години, колко време играеш, какъв покер играеш? Ми, на 20 години съм. Играл от 2 години, даже малко повече. Игра лайв, онлайн. Играх предимно лайв, сега вече взех се измествам към онлайна. Е така, общо. Турнири, кеш? Еми, принципно гледам да играя повече турнири, кеш само лайв в Пловдив. Общо дето е това. От Пловдив си? Да, от Пловдив съм. Какво ти е мнението за пловдивските ти колеги? Еми, доста е лесна играта, доста са слабишки повечето. Е, така, лека играта. Друго да кажа, не знам. Добре, да те питам за, как, за мнението ти за самия турнир, как протече според тебе, как опонентите ти на какво ниво бяха. Ти вече каза, че маста, на която преди около 8-9 часа каза, че ти е доста лесна маста. Да, значи принципно тази маса е много слаба за финална маса. Бая добри играчи отпаднах преди това, които са по-добри от половината на финалната маса. И имаше половината от играчи бяха безобразно слаби, обаче аз като нямам никаква карта и като нямам чипови, нищо не се получава. Само се мъчиш да правиш някакви работи и така. Добре, от оставащите играчи, кой е твой фаворит? Ме, това момче не го познавам където ме дигна, мисля, че той спечели, защото има много голям стак и много тръгна картата. Максим. Максим, да. Максим. Какви бъдещи турнири смяташ да посетиш? Къде мислиш да играеш? Ме, за сега още нищо не съм решил. Е, за мен тези турнири са малко скъпши. В смисъл такъв, то специално не, ама тези турнири, които ми се играят, са малко скъпички. Не знам дали да си ги позволя. Е, за сега още нищо не съм решил. Добре, ами за финал да те помоля да пожелаеш нещо на Grindr's потребителите. Пожелавам на всички много късмет и много добри живявания с покера. Добре, много ти благодаря за това интервю. Успехи на теб! Okay.